Христос Воскресе, уважаеми зрители! Нашата емисия ще започнем с едно събитие по повод великденските празници. Стана традиция общинските съветници от Движение експерти за регионите Владимир Андреев и Петранка Василева често да правят дарения за социалните домове в селата Рудник и Горен Чифлик. Още на 25 април преди обед съветниците гостуваха на децата в село Рудник. Естествено, с подаръците за този празник, великденски козунаци и боядисани яйца. Общата стойност на дарението е 400 лева. Също на този ден бяхме свидетели на направено дарение на стойност 1700 лева от варненски симпатизанти и самишленици на Движение експерти за регионите. Дарението е спална мебел, комплекти и обзавеждане. И на тебе вземи си. Айде ти. С Виктор. Айде с това момиче. Така, чукнете. Чакай, маме, чакай. Браво. Не, на госпожа да го убили. Дай да го убили, дай. Същият ден след обед, общинските съветници Владимир Андреев и Петранка Василева гостуваха на стопаните на дома за хора с ментални увреждания в село Горен Чифлик. Оказа се, че 8-те момичета, домуващи в защитеното жилище, са боядисали и нарисували по-хубави великденски яйца от тези на дарителите. Ние трябва да ви донесем малко и чесаки, вашите май по-красиви от нашите. Те са красиви. Да, много красиви сте ги направили. Момичета, харесват ли ви червените яйца? Вижте колко красиви. Нашите са по-хубави. Да, по-красиви са вашите. Да им наречем ли сега? Ще им наречем яйца. Веднага. Веднага ли да го нарежем? Имаш нужда. Добре. Сержка, с обяда да си удобно. Искаш цветенца ли да ти направя? Чекай с кафеното. А колко години си ви сега? Аз съм на 31. 31 ти? Не съм на 2. А колко е? На 24. Вземи. Свърши ли се работа? Да. Ние сме ангажирана на ден по половин час някъде. Като се наобяват, като правят тук и тя отива в кухнята да помага. Едно развлечение за момичества да отидат горе в дома. Просто, особено Будинка. Вече да се подържа. отдавна ми е. Ти няма да говорим много.
Така се намери работа и живота на Не така можем Може би едната да отсъства, плаче на вратата седи и чака. И цял ден не е много Я покажи на чешко какво си Дай ми направила. рисунок. Тя сега. Са.